отново съм аз. Да, отново призовавам всички от вас да не гласуват. Да, да не гласувате, да. Да. Вече знаете защо. Обаче искам да ви дам още една причина. Когато Симеон II дойде, всички мислехме, че той ще направи коалиция с Българската демократична партия. Да, ама не го направи. Той какво направи? Направи коалиция с ДПС и БСП, де-факто потомците на тия хора, които изгониха семейството му, убиха баща му от България. Що? Само се вземе някакви земи тук, които после ги изгуби така или иначе. И какво? Кор. Така че, хора, умолявам ви, с цялата си душа, с цялата си брада, бъдете разумни, не гласувайте, бойкотирайте изборите и ще се види кой гласува, кой, всичките платени гласове и всичките вече напечатани такива. Така че, моля ви, не гласувайте. Ако щете, гласувайте за баба ми. Не дейте. Тя умря преди 10 години, така или иначе, но се тая. Стига с експерименти, стига с глупости. Знаем, че Бойко не става. И какво? Бойко е най-малкото зло. Това ли е, което трябва да направим? Не! Трябва да направим нещо друго. Трябва да направим нещо, което да знае, че тия шивани бокуци в парламента, дето са, сега искат да вкарват и някакви едва ли не тинейджери искат да вкарват в парламента, бе. Чакай малко. Няма ли конституция в тази държава? Няма ли закони? Не. Явно, да. Както казва Оруел едно време, всички са равни, ама някои са по-равни от други. Както винаги е било по комунизма. Ние искаме ли отново да се върнем в комунизма? За вас не знам. Аз не искам. Защото аз не искам, както казва една велика българска рок певица, празни витрини и проче. Нали? Не! Никой не иска празните витрини и празните щандове. Нали така? Всички сме свикнали в магазините да можем да си пазаруваме каквото искаме. Ай да продължаваме по този начин. А не да седим и да плачем.